уважаеми съграждани! Празникът на Свети Илия, наречен още Илин ден, е сред най-почитаните от българския народ празници. Народните вярвания са, че Свети Илия носи дъжд и влага и закриля живота. Той се приема и почита като повелител на небесните стихии, господар на гръмотевиците, светкавиците и дъждовете. По традиция на Илин ден, чест на светеца се кои курбан. Почитането на празника на Свети Илия е свързано с надеждата за опазване от небесните стихии и даряване с дъжд и богата реколта. Затова всяка година, на този ден, по стара традиция, българите дават курбан в чест на повелителя на небесните стихии. Курбанът се освещава и трапезите се нареждат на могила, оброчище, край параклис извън селото, по стари дъбови дървета. Вярва се, че така хората ще умилостивяват светеца и ще предпазват селището си от градушка и наводнение. Молебенът днес, по традиция, ще бъде услужен от негово високо Преосвещенство, отец Красимир Лазаров. Да. Благословен Бог на всегда ни ни присъно и во веки веков. Отче наш, иже си на небесе, да светице име Твое, да приде царствие Твое, да бъде воля Твоя, ако на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес и остави нам долги нашия. И ако же мислим дължиком нашим и не биди нас в изкушение, но избави нас от лукавого. На Господа да се помолим. Господи Боже наш, лекар от душите телата, твърдим на всички на Теб се надяват. На Тебе се молим и Тебе просим, примахни от тези Твоя рви всяко дяволско влияние, всяко сатанинско повръчение, нападение, всяка лукава хитрост и вреда. Обезви всяко духовно влияние, завистливи и издобни човеци, причина от лош поглед или духовна мисъл и пожелание. Сам Ти, любими Владико, простри властите си десница и оплачи високата си мишца, срещу всяко повараство и посети тези Твое създание с Твоето милосърдие, като ми изпратиш мирен, силен, верен ангел, пазител на душите и телата им, за да се запазва напред от всяка вреда и уроките, запазни от те да бъдат тези Твои ръби, здрави и невредими, срещу всяко повараство нападение на сатаната и с благодарност да казват. Господ ми е помощник и няма да се оплаша, какво ще ми стори човек и още. Няма да се оплаша от злото, ще си Господи членен. О, Господи Боже наш, защити, спаси, помилуй ни, запази Боже с Твоята благодат. Като поменем заедно всички свети, пресетата, пречистата, преблагословена, слава Машеница Богородица, Христа Мария, нека се ни сели и други цели си живот на Христа Бога да отдаде. Сам се благодарица, любогостой, Той е хляб, Той е лощен мед. И това вино, което се предложи от тези Твоя рави, които стоят в Христа, се молят. И благословен плод чрева Твоего, яко спаса, роди си души наши, богати обнищаша и взалкаша, взискающте же Господа, не лишаться от всякаго блага. Боже великославни, който през безброй чудеса, дойди сега, Владико, при нас, тръбите, като сърце молим и изпусти я Твоя дух да усети тая вода. Боже великославни, който през безброй чудеса, дойди сега, Владико, при нас, тръбите, като сърце молим и изпусти я Твоя дух да усети тая вода. Боже великославни, който през безброй чудеса, дойди сега, Владико, при нас, тръбите, като сърце молим и изпусти Твоя дух да усети тая вода. И дай на приемниците си тук прошка на греховете и сиряя всяка болка, а те с утвърждаване и освещая домовете им, очистване от всяка сквернота
и прогонване на дяволското коварство. Защо се благослови Твоето царство, на Отца и Синистия Дух сега и винаги, и во веки веков. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, насупротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоем жителство. Уважаеми се граждани, от името на Българска православна църква изказва моята духовна радост, че сме се събрали тук, на това урочище, да дадем, както е казано в Света Евангелие, Божието Богу и кесаното кесар. Там също е казано, че има и благодат, възблагодат, но ние трябва да го разбираме съвсем правилно, по-духовному, не по два празника, по един сърце. Така подобава истински родолюбив българин и ревнителен християнин. С това водоосвещението нека бъде за всички вас, преди всичко, благословение за душевно и телесно здраве. Господ да ви подкрепя в трудните моменти, които ми съпътстват постоянно в това бурно житейско море, за да можем всички заедно да градим един по-хубав и по-прекрасен живот, защото всички ние това го заслужаваме. За всички вас и за тези, които успяха да направят този ден така с празнично настроение, за тези, които се потрудиха да дадат от себе си своя дан към нашето гражданство, към идеите за запазване на традициите и обичаите на прекрасния български народ за много и много години. Благоденственою, мирно и православно житие, мирише здрави, спасени всем Богой, поспеши не подаш, Господи, рабом Твоим празнощи и празник се. И сухни, Господи, на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. Во здравие, во спасение, много я лета. Бог да ви благослови, хубав ден на всички. Пожела, амин. В стари времена хората се събирали там за днес. Езеро, свързано с възникването на нашето селище. Водено се от давните вярвания, че не дадат ли курбан на водата, тя може да вземе жертва. В средата на 20 век тази традиция е прекъсната. Възстановена е през 2000-та година от едни от най-ревностните радетели на българщината, земеделците. И днес членовете и активисти на БДЗ са сред нас, като вдъхновители и дарители за този урок. На този ден община Червен бряг с подкрепата на всички тях дава курбан за здравето и благоденствието на жителите на града. Освен всички вас, скъпи съграждани, тук сред нас днес са господин Милчо Илиев, инженер Ивайло Иванов, председател на Общинския съвет Червен бряг. Господата Томчо Ефремов, Васил Маринов, Костадин Белчев, госпожа Радка Иванова, хората, които някога са били в основата на този урок да бъде възстановен. А също така и много общински съветници и граждани. А сега давам думата на инженера Данаил Балов, кмет на община Червен бряг, за поздрав на всички вас. Уважаеми гости, уважаеми земеделци,
тайни секрети. Искам да ви поздравя с днешния християнски празник и както повелява традицията, да си пожелаем здраве, удоволствие и да дадем дните, които идват от тук на сетен, да са по-добри от тези, които са минали. Така че да заслужим и здраве и да направим така, че и на година отново да се виждаме тук и така много и много години да бъдем. Честит празник! Уважаеми господин кмете, господин председател на Общинския съвет, уважаеми граждани и гости на град Червен бряг, позволете ми от името на инициативния комитет, който възстанови тази чешма в тая прекрасна местност, да ви поздравя с днешния празник и да благодаря на господин кмета, че все пак традицията, която е съществувала някога, е намерила в негово лице, в лицето на ръководството на общината, продължение, с което мисля, че по този начин изпълнявам и дълга, който инициативният комитет беше си поставил. Искам да ви поздравя с днешния празник. Нека всички вие да бъдете живи и здрави и до година отново да се срещнем тук. Благодаря. Всяко едно добро и благородно начинание е невъзможно без подкрепата на нашите дарители. Позволете ми тук пред всички вас да съобщим имената на тези, без чиято болнична подкрепа днешния ден нямаше да бъде възможно. Разбира се, господин Милчо Илиев, господин Костадин Белчев, Иван Димитров, Пламен Йорданов, село Сухарче, мебелна фирма Седем цвята ООД, Петко Христов, Георги Тодоров, Олег Пенчев, едноличен търговец Мариан 78 Иван Димков, едноличен търговец Риси Борис Христов, едноличен търговец Веселка Цветомир Петков, Трансойл АД Клон Червен бряг, едноличен търговец Йол 57 Петър Томовски, едноличен търговец Бени 90 Валентин Диков, Милка Велкова, село Липица, Нанко 932 ЕООД Марин Маринов, едноличен търговец Михаил Стефанов, едноличен търговец Димови Петя Димова. И накрая, позволете от името на ръководството и на всички вас да честите имения ден на всички празнуващи днес. Да е свято името ви, честит празник! Тръгнали ми са дяновските булки, тръгнали ми са дяновските булки, над борда и над борда зборуват, над борда и над борда зборуват. Деколе, деколе, бре, деколе, айде, дебре, деколе, деколе, бре, деколе, айде, дебре. Oh,
долу иде колю бързака, от долу иде колю бързака. Колю бързака, скуцото магаре, колю бързака, скуцото магаре. Де колде, де колде преде, де колде, айде де преде. Всичките му дава по една парица, всичките му дава по една парица, да ги прекара през смъртна водица, да ги прекара през смъртна водица. Деколде, деколде, бреде, деколде, хайде, дебеде. Носи ми на хмове радо, покрай баще разни хвои. Носи ми на хмове радо, покрай баще разни хвои. Радо, радо, бела радо, кем си бяла, кем червена. Радо, радо, бела радо, кем си бяла. Ha!